Здравейте, добре дошли в днешното видео, в което ще си говорим за коледна декорация. Ще ви покажа нещата, които си купих тази година. Също така ще ви кажа откъде ги купих, колко струваха. Надявам се видеото да ви бъде полезно най-вече. Ако все още не сте си купили коледна декорация, да ви вдъхнови, да ви даде някаква идея как да украсите коледната си елха. За мен това е най-прекрасното време от годината. Много обичам декември месец, празниците, да е коледно, да е украсено навсякъде. Всяка година украсявам вкъщи, обикновено залагам на червено и златно. За мен това са класическите цветове, които асоциирам с Коледа и с този период от годината. Тази година обаче ми се искаше да заложа на нещо малко по-разчупено, нещо малко по-различно и нестандартно от това, което съм правила преди. Затова реших да заложа на лилава декорация. Много харесвам лилавия цвят. Последните няколко месеца, дори бих казала последната година, някакси много ме влече този цвят и за дрехи, за аксесуари, за някаква декорация вкъщи. Много ми харесва и реших да заложа именно на него за коледната си декорация. Отне ми, бих казала така, доста време да открия точно това лилаво, което си представя. Но в крайна сметка успях да намеря точно това, което търсех и съм много доволна. Започвам сега да ви показвам какво си купих и откъде го купих. Започвам с коледните топки и с първият пакет, който си купих. Те изглеждат ето така и са в пакет 12 броя. Цената им беше 5 лева, купих ги от Пепко. Много ми харесва, че в пакета топките са различни. Имаме от този вид, брокатени, лачени. Тези тук са матови. Обичам играчките да бъдат различни, макар и в едни и същи цветове, формата им да бъде различна, така че да не е прекалено скучна елхата. И много ми допадна, че тук имаме различни видове, имаме матови, брокатени, лъскави. Много съм доволна, това е точно цвета, в който си представях да бъдат коледните топки. Следващият пакет е с големи топки, те са една идея малко по-големи от предните и в пакет са 6. Имаме отново лъскави, матови и брокатени. Нюансът им е абсолютно същият като тези, които преди малко ви показах. Тук бройката е 6, цената им беше 3,50, мисля, че е много добра цена за тези топки. Следващият пакет е с играчки, които може би са ми най-любими от тези, които си купих тази година. Много ми харесват, изглеждат ето така. Те са, цвета им е нещо средно между синьо и сребърно. В пакет са 5 и цената им беше 5,50. Мисля, че също е много добра цена. Изглеждат много стилно. Ето ги. Мисля, че са много красиви. Уникални са. За мен лично нямам търпение просто да ги сложа на елхата. Следващият пакет, който си купих, отново е от Пепко и е малко по голям. Вътре имаме 34 броя, като отново имаме бледо розово, имаме този... Всъщност, мисля, този цвят е малко по-различен от лилавите, които взех, но като нюанси пасват доста. Те са пак различни, имаме брокатени, лачени, има матови и хареса ми много, че има и розови топки, така че елхата няма да е само в сребърно или лаво, а ще имаме и нещо малко по-различно като нюанс. Този пакет струваше 8 лева, цената му също е много добра предвид колко броя са. Ще ви покажа още един пакет, който купих, но в крайна сметка реших да не използвам. Както ви казах, доста дълго време търсех точно този лилав нюанс и не можех да го намеря.
отидох до Джъмбо, като се надявах, че като магазин, който предлага изключително голямо разнообразие от коледни играчки, ще намеря този лилав нюанс. Нямаше го и затова, преди да купя лилавите играчки, взех ето тези розови. Идеята ми беше, ако не успея да намеря лилави, то поне да бъдат розови и да е нещо подобно на лилавата елха, която си представях. В този пакет играчките са в розов нюанс, като отново имаме брокатени, имаме лъскави и матови. Нюансите на тези играчки са различни. Едните са по-розови, другите са малко по-бледи. Ето тези тук са най-светлите. Цената на този пакет беше 25 лева, ако не се лъжа. Като по средата имате и розов гирлянд. Но след като намерих това, което търся, мисля тези розови играчки просто да ги дам на майка ми, която много искаше розова елха. Но все пак ви ги показвам, ако сте решили да си правите розова декорация у дома. Забравих да спомена, че всички лилави играчки, които ви показа, ги имаше и в бледо-розов цвят, също и в сребърен. Ако си търсите такива, да знаете, че ги има и в тази разновидност. Следващото нещо, което си купих от Джъмбо, са ето тези лъскави цветя. Взех си няколко от тях, като идеята ми е да ги забуча в самата елха на няколко места. Много ми харесва как изглеждат и това, което си представям, стои много добре. Надявам се и в реалността, като направя елхата да изглежда така, както си я представям, но тези са единият вид, който купих. Другите са по-мънички и са бели. Изглеждат ето така. За тях отново идеята ми е да ги забуча в самата елха. Ще видим какво точно ще се получи. Следващата играчка, която си купих, просто много-много ми хареса и изобщо не се държах, е ето тази красива балерина. Много ми допадна. В началото, като си мислех, че елхата ще бъде розова, си казах, толкова добре ще се впише тази играчка. Много е нежна, много е красива. Впоследствие, като преминах на лилава, не знам дали ще се впише много, надявам се. Имаше различни видове от тези балерини. Имаше без пухчета, с по тъмно розов брокат. Имаше я в лилаво. Също така имаше в различна поза. На мен тази най-ново ми допадна. Взех си един връх, като реших да заложа на бяло. Ето това е върха. Той е бял с брокатени частици по него. Той също е от Джъмбо. Искаше ми се той да изпъква и да е в някакъв по-различен цвят от играчките, които ще са на елхата. Честно казвам, нямаше много избор. Повечето бяха златни и червени. Нито един от тях нямаше да ми се върже на украса. Но още няколко неща от миналата година. Това са ето тези панделки, които бяха в пакет, ако не се лъжа, 5 на брой. Видях, че тази година също са налични, така че ви ги показвам сега. Мисля, че ще се впишат доста добре с останалите играчки, тъй като и по тях има брокатени частици. И последните неща, които ще ви покажа, са ето тези снежинки. И отново от предни години имаме ето този златен вариант и в бяло. Те са от Джъмбо и доколкото видях са все още налични, така че ако ви харесват, можете да си ги вземете. Имаше ги и сребърно, ако не се лъжа. Ако тези цветове не ви допадат, а предпочитате друг, има ги в още различни цветове. И последното нещо, което ще добавя на елхата, са шишарки. Когато си купувах преди няколко години елхата, тя дойде с шишарки. Мисля, че дори точно тези са от нея. Най-вероятно са паднали миналата година, като съм я прибирала. Дойдоха си с ето това метално нещо на тях.
И ги закачвам на колончетата. Стои много, много готино. На мен лично много ми харесва. И щях да забравя, тази година си взех и нови лампички за елхата. Всяка година си купувам и всяка година нещо не ми харесва изобщо как стоят, когато ги сложа на елхата. Тази година си взех 240 броя. Ето така изглеждат. Взех ги отново от Jumbo, като са с топла светлина. Надявам се да светят добре. Като украсим елхата, ще ги сложа и ще видим дали реално си заслужават. Към момента не мога да преценя. Пише, че са 15 метра. Цената им беше 20 лева. Надявам се да светят добре и да съм нацелила тази година, защото, както казах, всяка година си купувам и всяка година не оцелвам. Това бяха нещата, които си купих тази година и с които ще украся моята елха. Ще ми бъде интересно да ми споделите каква е вашата коледна декорация, на какъв цвят сте заложили вие, дали обичате да експериментирате всяка година или по-скоро имате някакви любими цветове, на които залагате. Сега ви оставям и започвам да украсявам коледното дърво. Ако ви е интересно да видите как ще се получи, може да продължите да гледате. Thank you.